бинти. Не, погледни, погледни. Мимето. Бие мляко. Я да видим какво има вътре. Оп, има мляко. Браво на мимето. И кога слагате студена вода? Ах, след тебе да бие, бие. Колко време си бие? Лека масло излезе. Много време, така ли? Много време, много. Поне един час или? И повече на час. Давай мимето, давай. Нагоре, надоле, нагоре, надоле. Помоги да путка на тебе, бето. Леда, Росик има да те гледа. Айде, мамо, би. Айде ти не. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Гледай, комо не гледай, леля ти. Айде, виж какви помочечки има. Айде, давай, миме. Нагоре, надолу. Пак надолу. И после се слага студена вода, се отдели маслото. А, още те бият с студената вода. Колко време? Много време. Три пъти се слага студена вода. Аз си правя на къл. 55 пъти като ударам. Да. Добре го, промием го. После па 55 пъти, па... И така. Али, мамо! А колко време слева млякото така? Колко мога да го избием? Най-малко 3 дена, 4 трябва да се... Да стане като мътеница? Да, така да се скласи гъсто. Да. Става гъсто. Нещо... Айде ме, мамо, ма! Нещо мене не ме... Ни почахме и да си играме! А, не. Айде на баба заместника. Значи ще има... Кисело мляко мътеница. Пърля ми ръката. Не, мамо, така. Айде, видите го изпиете. Идва часа има да го изпиете. Мимето се учи да прави мътеница и да избие. Спаска, иди го знам и дали си. Кое? Масло. Браво на мимето. После, боже, нека го избиме. Иди, дали си го прави. Нека го прави. Да го измия.